Продължаваме с Божието Слово в Първо царе. Ще прочетеме от глава 2, от стих 27 до 36, до края на главата. Тогава прили дойде един Божий човек и му каза, така казва Господ, не съм ли се открил явно на бащиният ти дом, когато те бяха в Египет, в Фароновия дом? И не съм ли избрал из... него измежду всички израилеви племена за мой свещеник, за да принася жертва на жертвеника ми, да гори тамян и да носи ефот пред мене? И не съм ли дал на бащиния ти дом всички приноси чрез огън от израилтяните? Ако е така, защо ритате жертвата ми и приноса ми, които съм заповядал да принасят в жилището ми, и почиташ синовете си повече от мене, за да се огояват с по-доброто от всички приноси на народа ми Израил. Затова Господ, Израилевия Бог, каза, аз наистина казах, че Твоя дом и домът на баща Ти щяха да ходят пред мене до века, но сега казва Господ, далеч от мене. Защото онези, които славят мене, тях ще прославя и аз, а онези, които ме презират, ще бъдат презрени. Ето идва дните, когато ще пресека мишцата ти и мишцата на бащиния ти дом, така че да няма старец в дума ти. И сред всички блага, които ще се дават на Израил, в жилището ми ще видиш отеснение, и няма да има старец в дума ти века. А онзи от твоите, когато не премахна от жертвеника си, ще бъде изноряване в очите ти и огорчение на душата ти и всички внуци в дома ти ще умират на средна възраст. Това, което ще дойде върху двамата ти сина, върху Офни и Финеес, ще ти бъде като знамение. В един ден ще умрат и двамата. И аз ще си въздигна верен свещеник, който ще постъпва според това, което е в сърцето ми и в душата ми. Ще му съградя непоколебим дом, и той ще ходи пред помазаника ми до века. А всеки, който остане в твоя дом, ще идва да му се кланя за малко пари и за един хляб и ще казва «Назначи ме, моля, на някоя от свещеническите служби, за да ям едно къще хляб». Може да седните, мили братя и сестри. Добре, благословено Божието Слово. Един доста Тежък текст, но мисля, че е много важен текст. От, от къде започна този текст? Този текст започна от преднета проповед, където Или на възраст вече те първа чуваше за проблемите, които неговите синове правиха. И отиде и ги така посъветва да спрат. Обаче текста ни казва, че синовете му не послушаха гласа на баща си, защото Господ щеше да ги погуби. И това породи, предполагам, доста въпроси във вас дали тези хора са имали шанс да се поправят. Текста не казва, че защото не послушаха гласа на баща си, затова Господ ги наказа, а казва, че те не послушаха гласа на баща си, защото Господ щеше да ги погуби. И това е нещо интересно. Когато изучаваме Библията, едно от най-важните неща е да гледаме всеки текст в контекста на цялата Библия. Никога един стих да не го изваждаме и да си измисляме разни неща, които да бъдат. Така обикновено се появяват теоретичните учения, лъжливи учения и всякакви такива неща. Един текст се изважда извън контекста. Нека да се замислим малко върху състоянието на тия двама сина на Или. Имаха ли вина? Ако си спомняте проповедта от миналия път. Бяха виновни, нали? От всякъде бяха виновни, по всяка възможен начин. Спрямо Бог се подиграваха, спрямо народа се подиграваха, спрямо уязвимите сред народа се подиграваха, към Божията жертва крадяха дори и се, и се подиграваха. Имаше ли предупреждение? Имаше или, макар и да не беше това, което той можеше да направи, защото той като първосвещеник, като главен свещеник, можеше просто да ги, как да кажа, да ги уволни двамата а, синове и проблемите по този начин да бъдат решени. А, има много стихове, много стихове в Библията които могат да ни дадат пояснение какво означава този текст. Не, Тая вечер набързо ще преминем по няколко от тях, защото не искам да се фокусираме върху това, но върху самия текст. Но е важно да обърнем внимание какво иска да ни каже Божието Слово чрез този стих, но синовете му не послушаха гласа на баща си, защото Господ щеше да ги погуби. Еврей 3 глава, един от пасажите, които може би много от нас познават. Наскоро минахме цяла серия по книгата Евреи. Автора на Евреи каза, внимавайте, братя, пише към християни. Внимавайте, братя, да не би да имал някого от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Но се увещавайте един друг всеки ден, докато още е днес, да не би някой от вас да се закорави чрез измамата на греха. Защото ние участваме в Христос, ако държим твърдо до край първоначалната си увереност, докато се казва днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си, както в бунта е по-правилният превод, отколкото преогорчението. Защото кои като чуха, се разбунтуваха или огорчиха Господа. Не бяха ли всички онези, които излязоха от Египет чрез Моисей? А против кои не 40 години? Не против онезели, които са грешиха и чието трупове паднаха в пустинята. На кои още се заклет, че няма да влязат в неговата почивка, не на ли които бяха непокорни. И така виждаме, че поради неверието си, те не можаха да влязат. Значи той пише към християни, обаче ги предупреждава, че в Стария Завет Бог избави народа си от Египет. И това беше неговия народ, избрания народ, еврейския народ. И казано, но нещо стана при тях, което са довели до момент, в който Господ каза няма да влезете в почивката. А единствената причина да излязат от Египет беше да отират в почивката в обещаната земя. Автора казва, братя, християни, внимавайте. И вижте как описва хората, които трябва да внимават нечестиви, невярващи, отстъпващи, закоравяващи от измамата на греха, закоравени сърца, непокорни, невярващи. Да обръщаме внимание, че да, Божията благодат и милост и спасение са велики, са уникални, обаче внимавай. Внимавай да не би да има нечестиво, невярващо. Интересно е, внимавайте, братя, да не би да има срещу вас вярващо, невярващо, нечестиво сърце. Което означава, че не всеки брат е брат, не всяка сестра е сестра. И това е първото нещо, на което искам да, да обърнем внимание. Вторият текст отново е в Евреи. Казва следното. Ако съгрешаваме самоволно. Значи първото беше човек, който просто живее нечестив начин на живот и се бунтува срещу Господа. Второто казва. Тук обаче да знаеш, че вършиш грях и да го правиш въпреки това. Ако съгрешаваме самоволно, след като сме познали истината, не остава вече жертва за грехове, а едно страшно очакване на съд и на едно огнено негодование. Което ще погълне противниците. И обяснява, ако някой, който е престъпил Моисеевия закон, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели. Тогава казвам, замислете се, колко по-тежко наказание мислите, че ще заслужи онзи, който е потъпкал незакона, Божия син. И е сметнал за просто нещо, пролятата при завета кръв, с която е осветен и оскърбил, духа на благодата. То отново виждаме едно предупреждение. За хора, които, казва автора, познали са истината. А коя е истината? Благата вест. Това е истината. Друга истина няма. Които са е познали, обаче самоволно си казват, абе, аз си живея както си искам. Спомняте ли си миналия път в Стария завет, в Турозакония, 29 глава, говорихме точно за този вид грях? В богословието той се казва грях на високо вдигната ръка. Тоест, Боже, не ме интересува ти какво казваш. Ето го текста, казва следното. Бог казва, след като чуете тия заповеди, този закон, това велико нещо. Ако между вас има човек, който казва, ще живея в мир, макар, че ходя с упорито сърце и буквалния превод е и прибавям пиянството към жаждата. Значи, не само се отолявам жажда, а ми се опивам с греха. Тук не говори за алкохол. Тук говори, че ти се опиваш с греха. Спомните ли си предния път, в предния стих, той каза, самоволно грешиш. Бог няма да му покаже милост, но изведнъж гнева на Господа и ревността му ще е пламнат против този човек и всяко проклятие, което е написано в тая книга, ще падне върху него и Господ ще изличи името му под небето. Да виждаме една тема, която се повтаря Нов Завет, Стар Завет през цялото време, че не можеш да живееш както си искаш живота по Бога. Ако Бог ти е Господ и думата, за да разберем по-добре, е Господар, изберете си, може да е шеф, може да е а, директор, хора, които като ти кажат прави, ти го правиш. Не може да живееш така се едно Господ, ни ти е Господар и ни ти е цар. Между другото, знаете ли, че се оказва при едно изследване в Америка, че християните много повече се подчиняват на шефа на работното място, отколкото на Господ в живота си. Шефът утре каже, без дънки и всички са без дънки. Шефът утре каже, всички трябва да сте с ризи, с дълги ръкави и с поли до, до глезените, защото иначе изкушавате мъжете работници, всички ще го направят. В църква обаче не става това. И се почват и ни фасони. Ама защо? Ама тя културата. Ама тя така. Но когато шефа го каже, никой не задава въпрос. Ще кажеш, че заплатата е по-важна от спасението, което Господ дава. И проблема на всичко това е, не ако, носиш, ако се обличаш неприлично, че ще идеш в ада, ами ти затръгваш по една наклонена час, която води от зле към по-зле. Вижте още няколко стиха в, в Библията. Това е в книгата Евреи, първа глава, Римляни. Много пъти ги повтаряме, но е важно да ги знаем. Като познаха Бога, знаят, че има Бог. Не го прославиха като Бог, нито пък му и благодариха. В, в неделя говорихме за благодарността, колко е важно. Но се извратиха, чрез своите мъдрувания и несмисленото им сърце се помрачи. И няма да четем целия текст. «Затова според страстите на сърцата им Бог ги предаде на нечестота». Малко по-надолу същата глава казва «Замениха истинския Бог със лъжлив и предпочетаха да се покланят и да служат на творението, а не на твореца. Затова Бог ги предаде на срамни страсти и понеже отказаха да познаят Бога, още по-надолу в текста, Бог ги предаде на развратен ум». В тези стихове, които прочетахме, се описват хора, които са нечестиво живеещи, съзнателно грешащи, познавайки Бога, ето го горния текст, познавайки Бога, обаче отричат да живеят според начина по който Той е отредил. Това означава фразата Не го прославиха като Бог. И като видим тези описания, накрая ще си кажем, а. Ма това е също като Офни и Финеес. Знаят кой е Бог, но не познават Бог. Помните ли как текста го казваше това? Подиграваха се с Божиите хора, подиграваха се с Божията жертва, подиграваха се с уязвимите, които бяха там. Тоест, като познаха Бог, че има Бог, не го прославиха като Бог в своя си Живот. Което означава, че ако се върнем обратно към текста, където ни се казва, че неговите синове не послушаха баща си, защото Господ щеше да ги отрепе, да щеше да ги унищожи. Буквално текста означава, че Господ вижда, че те купнеят и желаят да живеят по този начин на живот. И Бог казва, както тук казва, Бог ги предаде на този начин на живот. Вижте, фримляни, Бог ги предаде на нечистота, Бог ги предаде на странни страсти, Бог ги предаде на развратен ум. Тоест, в даден момент от живота на човек, който дори е познал Господа и върви в бунт срещу Господа, идва момент, в който Господ казва, добре да бъде твоята воля. Което е много страшно нещо. Ам... Апостол Павел Галатяни казва нещо много интересно. Не дейте да се лъжите, Бог не е за подиграване. Понеже каквото посее човек, това ще и пожане. Ако сееш за плътта си, ако съдиш и чакаш да дойде плод от плътските работи, които не са Божи, и това ти е сварата в живота, ще поженеш. Тление означава смърт. То няма да ти донесе живот, няма да ти донесе радост. Да, тук може да се чувстваш много добре по плъцки, но ако сееш за духа, от духа ще поженеш вечен живот. То, това е нещо много важно, мили брати и в контекста на цялото писание, да можем да осъзнаем това, че някой път се стига до момент, в който няма връщане назад. Книгата Еврей казва, ако спомните в 6 глава, обяснява хората, които са получили всички благинки от това, че са с Бога, но накрая се отказват от Бог. Текста казва, докато разпъват Господа, техния Бог, те не могат да бъдат върнати обратно. Евангелист Йоанн в първо Йоанново прави тази разлика между правя и върши. Ако се спомняте, Дан имаше такава проповед. Всеки, който върши грях, това е продължително действие. Не е от Бога, а е от Сатана. А всеки, който върши правда, е от, от Бога. Та там думата нарочно е използва на върши, защото на гръцки е дума, която означава, който продължава да прави правда или продължава да върши грях. Такъв човек, очевидно, сърцето му не е към Бога. И нека се върнем отново към нашия текст. Предния път, ако си спомняте, завършихме с това, че е мрак от всякъде. Свещениците, тия, които трябва да възстановят връзката с хората, те бяха под всякаква критика. Отделно, разбираме, че няма цар и всеки правеше каквото му се виждаше а, на добре и просто имаше един такъв духовен мрак, в който изникват светлинки като Ялкана с Ана, със своето си семейство и виждаме една нова светлинка, която изниква, това е Самуил, която ще почнем да разглеждаме повече следващия път, като си видим, но днескашният текст ни казва, че има още една светлина и тя е много интересна, защото нейното име не се споменава Нека да обърнем внимание на текста. Тогава при Елий дойде един Божий човек. Абсолютно нищо не знаем за него. Всичко, което кажем извън тези стихове, ще е спекулация. Нито го знаем кой е, нито го знаем откъде е, нито го знаем книга ли е написал, какво е направил, нищо. Но той прави една невероятна проповед със слово, което Бог му дава или, което означава, че колкото е да е голям мрака, колкото е да е тежка ситуацията, Господ си има остатък. Господ си има верни хора. И в случая този дори е безимен. Никой не му знае името. И когато той идва, във време на мрак, следващата глава, като прочетеме, ще видим, че Слово от Господа нямаше. Свещениците нямаха Слово от Господа. Вижте, когато той човек отива при първите думи, които казва са така каза Господ. Е много интересно, свещеника би трябвало да е той, който да има тази връзка с Господа, но явно свещеника начина му на живот не познава Бога по този начин, няма това общение с Бога. Може да го има в началото, не знаем. Но днеска идва Слово от Бога и обърнете внимание, в процеса ще го изследваме, това е страшно добре подредено послание, което Господ изпраща към Или и към, главно е към Или, но и към неговите синове. Вижте как започва Бог. Не съм ли се открил явно на бащиния ти дом, когато те бяха в Египет в Фароновия дом? Отговорът какъв е? Да. Господ се откри явно. Спомняте си напастите, смля египетската нация и всички видяха, че има Бог и това не е фарона. Бог продължава. Втори въпрос. Не съм ли избрал между него, Извинявайте, извиняйте, не съм ли избрал него измежду всички израилеви племена за мой свещеник, за да принася жертва на жертвеника ми, да гори тамян и да носи ефот пред мене? И трети въпрос. Не съм ли дал на бащиния ти дом всички приноси чрез огън от Израелтяните? Та Бог започва от общото. Не показах ли аз, че съм великия Бог, когато още бяхте в Египет? Да. Не показах ли аз, че съм великият Бог на, на твоя род? Става въпрос за Ароновите потомци. Още когато беше му дадах тия невероятни привилегии, и накрая третия въпрос, който Бог казва е: Не съм ли на Тебе, на бащиният ти дом, дал всички тези? привилегии в живота. Интересно е да обърне внимание, Господ набляга на три неща, тук, когато говори за, за, ролята, която или е изпълнявал той .е. свещениците в случая или със своите синове, първото е да принася жертва на жертвеника. Жертвеника е този, който е в света светих където става въпрос за кръвта, която отива на място на умилостивление. Буквално Бог му казва, не ти ли дадах аз на тебе достъп до моето присъствие? Не ти ли дадах най-великото нещо, което човек може да желая? От всички ти веднъж в годината единствен имаше право да отидеш там по това време. Все още казва е, не ти ли дадах да гориш тамян? По това време, Тамяна, ако прочетете Второзаконие, а, не Второзаконие, а, в Изход, ще видите, че Господ дава на Мойсей специални наставления, защото горението на Тамян е един вид първо прослава към Господа, благовоние, второто е потвърждава завета между Бог и народа си чрез каденето на Тамян. Та Бог му казва, не ти ли дадах и аз тази привилегия? Първото е да стоиш в моето присъствие, другото е да бъдеш ти, който да дава символите на връзката ми с, с, Божия народ. И третото е много интересно и му казва да носи ефот пред мене. Спомнете си, предния път пратихме, показахме снимка на ефот, отново искам да я покажа. Това е ефот, дрехата на първосвещеника дрехата на първосвещеника има два камъка, няма да изучаваме цялата, има два ониксови камъка от двете му страни на рамената, върху които са изписани имената на израелския народ. Един вид той носи Израел на раменете си, когато отиде в Божието присъствие. По същия начин и камъните, които са на на неговия наградник също носят имената на 12-те израелски племена, за да бъдат образно казано близко до сърцето му. Та свещеника е бил посредника между Бог и Неговия народ. И Бог му казва: Или, или, не ти ли дадах най-невероятните благословения, които човек може да има? Да бъдеш в моето присъствие, да извършваш символите, на връзката ми с тебе и народа и да бъдеш посредника между мене и народа. Накрая казва още едно нещо. Не съм ли дал на бащиния ти дом всички приноси чрез огън от израелтяните? Един век Бог казва не показах ли невероятна благодат и милост към тебе, към твоя род, към твоя дом и Рода, разбира се, от който си отговор на или какъв е. Нямаме го записан. Ама тези въпроси Бог не ги задава, за да изпита сърцето нали, те са той вид риторични въпроси. И нищо чудно, че или няма отговор. Не му е записан отговор, но ако, ако е отговор какъв е да, така е, Господи. Аз получих тази привилегия да стоя в Твоето присъствие. Аз получих тази привилегия да кадя, аз получих тази привилегия да бъда посредника между тебе и моя народ. Идва втората част. Първата беше а, Господ показва благодата си, която е излял върху рода на Или, Ароновия род в случая Или в момента. Идва втората част, която Бог казва Ако е така, защо? Защо ритате жертвата ми и приноса ми? които съм заповядал да принасят в жилището ми, обърнете внимание на думата заповядал. Това не е просто ако искаш да жертваш днеска, ако искаш утре, ако искаш зими мазнината, ако искаш ни да изима, слонината, ако искаш. Не, това е заповед от Господа. Бог е много специфичен за твоя и за моя живот, точно както беше специфичен в Стария завет по отношение на начина на поклонение към Него. И Бог казва, защо, защо риташ? Аз се разлях за тебе. Облях те с благодат. И сипах милостта си върху тебе. Защо ме презираш по този начин? И вижте болката на Бога и почиташ синовете си повече от мене. Кой ти дари тия благословения? Те или аз? Кой е святия? Кой е този, който е обещал, че ще те възлюбя с вечна любов? Те или аз? Кой е този, който винаги съм се доказвал верен към тебе в твой живот? Те или аз? Кой е този, който е обещал никога да не те оставя? Те или аз? Е отговора на Или, какъв да бъде? Ми ти, Господи, ти. И Бог казва ми, ами защо тогава? Защо тогава правиш това нещо в живота си? Защо отхвърляш моята благодат? Много тежки думи. И аз бих искал проповета да я спра тук и да задам същия въпрос към вас, мили брати и сестри. Възможно ли е днеска Господа дойде в твоя живот и да задава същия вид въпроси, които задари Камили. Не ти ли простих греховете? Не пожалих ли моя син заради тебе? Освободихте от царството на мрака и не те оставих да се оправяш, а те преселих в царството на моя възлюбен син, който не го пожалих. Изкупих те. Не съм ти дал правила, които да изпълняваш, защото знам, че няма да можеш. Изкупих те с скъпоценната кръв на моя възлюбен син. Благо си, милости показах. Незаслужени. Направихте царско свещенство. От такъв, който дори народ не си бил. Колкото и да си бил горд с происхода си и всичко това, аз те направих царско свещенство. Та ти трябва да разгласяваш моята прелест навсякъде по света. Като се почне от домашните и в училище. Не ти ли дадох привилегията да си в моето присъствие? Защо не искаш да идваш при мене? Защо не четеш моето слово? Защо не искаш да прекараме време заедно в разговор, в молитва и след това ти да мълчиш? Те аз да говоря? Защо не искаш да се събираш с твоите събратя и сестри? Защо ги пренебрегваш? Не те ли облякох в правдата на моя възлюбен син? Защо съдиш? Защо се закорави? Защо сметна за обикновено нещо пролятата кръв? на моя син. Защо не възлюби жена си, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея? А ти защо не го почиташ? Като знаеш, че това ти е като служба пред мене, който съм се разлял за тебе. Защо пак се върна в тая компания? И не щеш да излизаш. Като знаеш, че те клюкарят, като знаеш, че те бият, като знаеш, че те злословят и всичко това, и ти стоиш там и стоиш там, а аз искам да ти дам благодат и милост. Защо се подиграваш с милостта ми? Може да добавим и защо телефона или таблета замени Библията. Къде прекарваш повече време? То се вижда кой обичаш. Не знаете, когато си влюбен, едно от първите неща, които показва, че ти си влюбен в някое, че искаш да прекараш време с него. Дори да не правиш много неща за него, но да искаш да прекараш време с него. Да не би днес да има някой тук, да но няма, да не би да има някой, който е като Офни и Финес. Да се излява Божията благодат, а ти да не я усещаш. И дори да не я искаш. Помните ли молитвата на Ана? Спряхме се точно на, на този стих, който казва: Не продължавайте да говорите горделиво да не излезе високомерие от устата ви, защото е Господ е Бог на знание и Той претегля делата. Как си с Бога? О, много съм добре. Като мен друг няма се едно. Ана казва, не дей да говориш горделиво, да не вземеш да високомерие да излезе от тебе. Господ притегля, Господ премерва. Кажи, Господ Исус Христе, смели се над мене грешника. И завършвам с един цитат от една книга, която наскоро ми е така любима. Тя е доста стара, 1500-ната година е писана. Казва се Пътешественикът. И в нея тя е алегория за християнския живот. В една от главите аз съм донесъл копия на главата от тая част, която ще ви помоля, като се приберете вкъщи да прочетете. Християнин и надежден, така се наричат хората, се събират двамата и виждат, че много хора казват, че са християни, че са а, много добре в Господа и че вярват и това. Обаче, като ги видиш, живота им е лишен от всякаква радост, от всякаква надежда, от всякакво благословение. Просто не хубав живот. И надежден пита християнин, защо мислиш тия хора отпадат? И чуйте отговора му. Надежден казва, ти чу причините, които аз изброих за отпадането на тези хора, ще ги прочетете, като ви дам текста след това. Сега, ако обичаш, моля те, кажи ми какво мислиш относно начинът на тяхното отстъпление от Господа. Добре, каза християнин, ето няколко точки, върху които да се замислим. Първото е, те се стараят, доколкото е възможно да не мислят за Бога. За смъртта и за бъдещия съд. Второ, Постепенно отхвърлят личната молитва, четенето на Библията, скръпта за греховете си и отпускат юздата на похотите си. Избягват общуването с будни и усърдни християни. Не изпълняват задълженията си. Тогава започват да търсят дупки по дрехите на другите вярващи с цел да извинят собственото си отстъпление от вярата. Сприятеляват се с разпуснати, навикнали на разкош и огаждащи на себе си хора. Подават се тайно на похотливи и плътски разговори и чуйте това, им става много приятно, ако забележат подобно нещо от тези, които минават за честни, защото вземайки пример от тях, те се насърчават да правят още по-големи мръсотии след това се задълбочават още повече в греха. И най-накрая разкриват истинската си същност, хвърлят се отново в морето на окаян живот и ако някое благодатно чудо не ги избави, погиват завинаги. Джон Банян Мили брати и сестри, тази вечер е време, в което Библията казва, изследвайте себе си. Нека бъде момент, в който наистина да изследваме себе си, да изследваме кой е той и какво е направил за нас. Точно по начина, по който тя проповед тук върви към Или. Не бях ли аз верен? Не ти ли дарах всички възможни привилегии, които човек може да има? Не те ли обсипат с благодат, с милост, с присъствието си? Защо риташ против мене? Възможно не е тази вечер да има някой тук, който дарита против Господа и против Неговата жертва, Исус Христос. Ако има, днеска е време за покаяние, мили братко и сестро. Днеска е време отново да се върнеш към Господа. Днеска е спасителен ден. Днес е момент, в който да изследваш сърцето си, да изследваш душата си. Ако има нещо оскърбително в тебе спрямо Господа, изповядай го и го остави. Той е готов да прости и да помогне. Не дей да чакаш. Утре, други ден, щот не знаеш утре какво ще е. Не знаеш кога минаваш тая бариера, от която за човека. Няма връщане назад. Както тук казва автора, ако не се случи някое благодатно чудо да ги избави, те погиват завинаги. Всеки път, като се срещаме, аз ви задавам винаги един въпрос. Как сте с Господа? Не ме интересува нищо друго, честно да ви кажа. Това за мен е най-важното. И това е нещо, което аз се задавам всеки ден, всяка вечер, всяка сутрин. Как съм аз с Господа? И ви моля, ако всичко друго не ви върви, и работата, и заплатата, и, и семейството, и каквото и да е, с Господа поне бъдете наред. Възстановете тая връзка, ако е изчупена. Ако сте охладняли, Дано не стига до момент, когато вече не ви пука дали сте в правилни взаимоотношения с Господа или не. Тогава се молете за чудо. Да ви възстанови. Нека останалото време, което имаме, да прекараме във време на молитва относно нас си и нашето състояние пред Господа. Ако трябва да има време на покаяние, помолете се и поискайте прошка от Господа. Ще отделиме колкото време трябва. Няма да е много дълго, но все това вкъщи ще ви моля да, да продължите. И това да бъде основната молитва на нужда.